към Франция. Днес френският президент Емануел Макрон посреща международни лидери в Елисейския дворец. Темата на срещата е Украйна, а поводът втората годишна от нахлуването на руските сили. В същото време Европейският съюз въведе в сила 13-я си пакет от санкции срещу Русия заради войната в Украйна. Петя Желева вече ни очаква на живо с подробности по всички тези въпроси. Петя, здравей! Добро утро, Лаура. Лидери от 21 държави ще се съберат днес в Париж в подкрепа на Украйна, организирана от френския президент Макрон. Целта на срещата е да изпрати ясен сигнал за мобилизация срещу Русия. Конференцията отбелязва и втората годишна от началото на руската инвазия в Украйна. От френската страна се хвалят, че събитието е организирано за рекордно кратко време, само за една седмица, което е почти невъзможно за конференция от подобен висок ранг. Целта е да се сплотят редиците на съюзниците на Украйна, още повече в контекста на нарастващ натиск от руска страна на фронтовата линия, недостиг на боеприпаси от украинската страна и видимата умора на Запада, казват още от Париж. Работната среща днес ще бъде под формата на открита дискусия, която най-вече ще разгледа решаващия въпрос за финансовата и военна помощ, която трябва да се изпрати на Украйна. Още повече в контекст, когато американската помощ е блокирана от опонентите на Джо Байден в Конгреса, Европейският съвет вече успя да договори 50 милиарда евро помощ за Украйна, но от Париж подчертават, че страните трябва да бъдат по-последователни, по-ефективни и по-решителни. И в същото време, както вече и ти каза, още миналата седмица Европейският съюз въведе в сила 13-я си пакет от санкции срещу Русия заради войната в Украйна. В санкционните списъци са включени допълнително още 106 лица и 88 организации и компании. Сред тях и Северно-корейският министър на отбраната. Унгарският външен министър пък съобщи, че вече се подготвя подобен 14-ти пакет от санкции, най-вече който поискаха и от украинското правителство, и от други организации, свързани с смъртта на Навални. Благодарим ти, Петя, за тази информация. Петя Желева с подробности за предстоящите действия, които Европа всъщност вече прави първи стъпки да предприема и по отношение на 13-я пакет, и по отношение на тази среща днес, чийто домакин е президентът на Франция Емануел Макрон. Разбира се,